Ему меня ромет. На листата на Обединени патриоти в предстоящите избори. Евроизбори. Наистина вече сте толкова досадни и гадни, че... Затова в Европейския парламент трябва да отиват хора, които могат да устояват български интерес. И въпреки, че господин Симеонов така... Затова смятам, че той е правилният човек от тази коалиция, който би могъл да оставя интересите и ръководството на СЕК да го подкрепи за водач на листата на нашето обединение. Ком беше започнат като опит да се угоди на една група кресливи жени, които спекулираха с децата си, манипулираха обществото, изкарвайки на пек и на дъжд те уж болни деца. Ти чуваш ли, спри се, лъжа е! Очакай, върни се, лъжа е! Че той е правилният човек. Кандидат депутат от партията на Валери Симеонов в ареста за трафик на бежанци. Днес обаче активистката на НФСБ Анелия Велева се призна за виновна. С това стана ясно, че тя участвала в трафика на мигранти. След ареста си, заедно с още петима души край Войводиново на 23 юли тази година, тя отричаше да е замесена в превозването на чужденци през територията на страната. Тогава в колона от 4 коли, в една от които е пътувала Велева, бяха засечени петима чужденци от иракски и сирийски произход. Велева твърдеше, че е невинна и задържането ѝ е атака срещу НФСБ. Първоначално тя беше освободена, но после беше върната в ареста и от тогава е зад решетките. Смятам, че той е правилният човек. Ти чуваш ли, спри се, лъжа е! Очакай, върни се, лъжа е! Сърцето ми с тебе, лъжа е! Че мога без тебе, лъжа е! Не чуваш ли, спри се, лъжа е! Очакай, върни се, лъжа е! Не чуваш ли, спри се, лъжа е! Очакай, върни се, лъжа е! Подач на листата на Обединени патриоти в предстоящите избори. Гласувай, Бучиш, за да ме 50 лева накрадоха ти.